Къщите на село отново са на мода, особено ако ви трябват само чифт пантофи, за да влезете в нея. Едва на 25 км от Пловдив и на 3 км от Съединение в тихото село Правище се крие дом, в който всичко е изработено с внимание и мисъл в интериора. И точно за това е истинско. Едноетажна къща с 90 квадрата разгърната площ, двор 1200 квадрата, гараж и сонда с хидрофор. Хайде да ви разведа и самата къща. Това тук е кухненския бокс с маса за хранене, диван и телевизор. Има и 2 спални, но преди да ви покажа спалните, искам да видите банята. Просторна баня с тоалетна, мястото където се подготвяш за деня. Спокойно, без бързане. Тук е първата спалня. Мястото, където денят свършва и спокойствието започва. Светла, подредена, тиха. Заповядайте и във втората спалня, която може би не ви прилича на спалня, но сега ще ви покажа как се случва тук магията. Ако имотът ви е харесал, телефонът на Сия е в описанието. Ние сме Явлена, Пловдив.